каква ще бъде общата селскостопанска политика след 2020. Обсъждането вече започна. Чуват се поддръжници на сегашните начини за европейско финансиране с малки козметични промени. Чуват се и революционни мнения за основен ремонт. Включват се неправителствени организации и то доста активно. Европейският парламент подготви анализ, а Съветът на земеделските министри също прави първите си срещи на тази тема. Но, както еврокомисарят по земеделие Хоган казва, работата те първа започва. И така, какви са първите европейски сигнали за промените в ОСП? За това ще говорим днес с Ивайло Тодоров, член на управителния съвет на Асоциацията на земеделските производители в България, и Асе Гочева, изпълняващ длъжността изпълнителен директор на Националната асоциация на зърнопроизводителите. Каква ще бъде общата селскостопанска политика след 2020 година? Дебатът вече започна. Рано или късно започна той, според вас? Дебатът започва на време, защото виждате, че е добре да се направят може да се направи вече равносметка от първите две години на прилагането на общата селскостопанска политика. Да започне дебата по същество, в каква насока следва да се върви, какво трябва да се подобри по отношение на прилагането на общата селскостопанска политика. Кой трябва да направи обаче въпросния анализ, за който вие говорите? Вече има резултатите, казвате, от първите две години. Въпросният анализ трябва да се направи първо на национално ниво, от държавите членки и след това от Европейската комисия. Да. Така ли? Да. Господин Тодоров, вашето мнение? Рано или, е, късно? Дали, рано или късно? И ако е рано или късно, как се вместваме в това рано или късно? Вижте, ние сме свикнали винаги в последния момент да се включваме и да правим каквото и да било. Поне така е в България. Хората в Европа почват от доста по-отрано да говорят, да коментират, да правят анализи. Анализа винаги не е бил най-слабата част в България, в администрацията като цяло. Ние винаги сме настояли за анализ. Що не е слаб анализ? Защото нямаме статистика. Аз това го говоря от години. Не знам, дано не се повтарям вече за пореден път, но когато няма статистика, не може да си направим добър анализ. Затова ние на ниво браншови организации правим възможното за себе си да си правим някакъв анализ. И не случайно, поне към момента сме на едно и също мнение по отношение на това, кое е полезно и кое не за страната. Нещо повече, двете асоциации, като че ли се явявате своеобразен остен към изпълнителната власт, където е топката за това, че трябва да се направи анализ, върху който трябва да се стъпи. Ние се опитваме да помагаме, е нормално. Нашата работа не е само да критикуваме, а да помагаме с каквото можем на администрацията, да обобщаваме данни, да дадем мнение, да направим и ние нашия анализ, както казах. И затова и с колегите правим максималното, за да вървим в една посока. Даже аз ще предложа сега и на колегите от другите браншови организации. Може да изглежда рано, както казвате ви, но не е лошо да си правим една стиковка, да си правим едни събирания помежду си и да си коментираме. Както виждаме, министрите и властта се сменя, ние обаче оставаме и интереса е наш. Да. То е интересно, доколко обаче двете асоциации, а защо не и други, правят някакъв собствен анализ на изминатия до сега път, преди да правят предложенията. Защото вероятно вие вече имате предложения. Невероятно, аз даже съм чела някои от вашите предложения, които вие вече имате направени. Правите ли някакъв анализ? Оглеждате ли къде са слабите, силните страни? Да, разбира се, че правим анализ. Анализът идва следствие на обратната връзка, която получаваме от нашите членове. Кои са слабите страни по отношение тогава? На, по,
слабите страни са прилагането на изискванията по линия на зелените директни плащания. Прекалено много регулации, които са трудни за прилагане и от страна на фермерите по отношение на заявяването, по отношение на ориентацията, кое как да бъде заявено, както и по отношение на администрирането. Да. Това, между другото, е мнението и на браншовите организации в Европа, с които ние се срещнахме. Явно и за европейските колеги също е трудна регулацията и това, което каза колежката, че администрирането е доста тежко на зелените плащания. И доколкото разбрахме от КОПЕКОДЖЕКА, те ще предлагат облекчаване и защо намаляване на административната тежест, което е и нашия тоест програм. В този програмен период, вероятно. Вероятно в този няма да може да се случи. Няма как, нали? 2016-та трябваше да се види как работи схемата сега... за екологично насочени площи, да речем, и ако трябва да се сега направи. Сега видяхте, че лятото отпаднаха от изискванията за екологично насочени площи елементите на ландшафта, тъй като схемата има слаба атрактивност по отношение сега, на заявяване. Сега, един въпрос. Но в действително, само да кажа, господин Тодоров е прав, европейските неправителствени организации подкрепят максимално упростяване на схемите по линия на директните плащания. Да, ние ще стигнем до упростяването, което за мен лично звучи като някаква неразбираема мантра. Честно ви казвам, слушам го от години това упростяване, намаляване на администрирането, така нататък, но в крайна сметка нищо не произлиза от тези приказки. Обаче, директните плащания, така както те се прилагат, изкривяват ли структурата в земеделието? Моето мнение е, че изкривяват. Вашето мнение? При всички положения, каквито и да било субсидии, изкривяват пазара. Защото това е все пак някакъв вид намеса. Ние от нашата асоциация, знаете, че винаги сме подкрепяли отпадане на директните плащания за всички държави членки. Равнопоставеност на условията навсякъде в Европа. Абсолютно навсякъде. Ние го виждаме, го чуваме, че подпомагането в една или друга посока насочва бизнеса именно там. И видяхме и при нас това нещо се случва. Няма неминуемо. И дори в старите страни членки, където прилагат 50 години обща селскостопанска политика, и при тях го има също. Така че ние, нали, не бива да си говорим за нас и да се самообвиняваме, да казваме българите така. Не, не, не става въпрос за самообвиняване. Това е навсякъде. Абсолютно и стига навсякъде. Да се до там, в крайна сметка, фермерите да произвеждат не онова, което пазара иска, а онова, което е субсидирано. В голяма степен се получава това. Така, да. И от тая гледна точка ми се струва от малкото, което още е публикувано за начина на обсъждане, е това, че ще има изключително разгорещени дискусии около начина на прилагане на директните плащания, ако въобще ги има. Вие бяхте във Франция, вие бяхте в Брюксел, срещате се вече с неправителствени организации. Хайде да чуем какво, с кого се срещнахте, какви мнения обменихте. Националната асоциация на зърнопроизводителите участва като член на общото събрание, което се проведе на Европейската конфедерация на производителите на царевица миналата седмица в Авиньон, Франция. В рамките на общото събрание се проведе дискусия на тема бъдещето на общата селскостопанска политика след 2020 година. На нея стана ясно, че новата ОСП трябва да допринесе за повече устойчивост на земеделските стопанства, за обезпечаване на храните, сигурност, за гарантиране на доходите, като в дискусията, която се проведе с участието на представители на КОПЕКОДЖЕКА, всъщност стана ясно, че трябва да се започне поетапно, да се пристъпи към прилагане на американския модел на застраховане на доходите на фермерите.
Да, това означава ли, че директни плащания няма да има? Не, значи говорим за запазване на директните плащания по линия на първи стълб, но и заделяне на средства, значителен ресурс от европейския бюджет и от националния бюджет и с минимално участие на фермерите, насочени специално към такива антикризисни мерки. За това говорихме миналата седмица. Вие се срещнахте също с Копа Кочека, френски и какви бяха други белгийски ферми? Белгийските и немските земеделски производители. Асоциацията направи също така неформални срещи с тези организации. Нашата идея е точно това, да видим какво мислят те, в каква посока разсъждават, къде имаме допирни точки, къде не. Това, което разбрахме, долу-горе идентично, нали, с това, което казва се, че насоката е това да се запазят директните плащания, да се въведат механизми за риск менеджмент, така че да се поемат времевите кризи, които се случват по линия на руско ембарго, по линия на търговски споразумения и така нататък, да се облекчи административната тежест, това за което говорим, да се въведе евентуално американския модел, което нас лично ни притеснява. И това, което пък ние говорим и беше важно за нас да чуем какво мислят те, да се запази обвързаната подкрепа, защото виждаме, че дава своите резултати у нас. Това е изключително интересно, да говорим за обвързаната подкрепа. За съжаление, по отношение на американския модел, аз лично съм го наблюдавал преди 8 години, когато бях там. Бях почти сигурен, че се въведе рано или късно в Европа, защото той работи добре в Америка. Не знам обаче при нас как точно ще сработи. За съжаление, ние винаги имаме проблем с историческия подход. Въвеждането на този модел означава в исторически план да се види назад във времето доходност на стопанството, която доходност, както разбирате, трябва да бъде на база на стара статистика, това, за което почнах аз началото да говоря, това, което на нас ни липсва. И оттам насетне, на база на този исторически анализ, тази статистика в исторически план назад, да се направи средно доходност на стопанство, което за нашите стопани, не знам дали от сега осъзнават, но ще е голям проблем. Ще е проблем да докажем точно колко е била доходността на всяко стопанство. Примерно на декар 100 лева давам ги за сетен път, нали, тези 100 лева, но те са приблизително такива, когато говорим прямо за зърнопроизводство. И когато се получат 80, както тази година, да се добави до 100. Когато обаче се получат 120, когато се получат 120 обаче, не се получава подпомагане. Така че това е важно, това е притеснителното за нас. И ще видим как ще се справяме с това. Но нека да не всяваме от сега напрежение. Не, иначе по отношение на... Това не значи, че ще стане и че всяваме, видите ли, паника. А на това, което от сега може би не е лошо да кажем на нашите производители... Ги, откъде ще дойдат? От европейски пари? От европейския фонд за развитие, естествено. Да. Но това, което може би е хубаво от сега да се коментира и да го имат предвид нашите производители, е възможно най-насветло да се работи, най-открито да се показват доходите, за да може в исторически план, когато се наложи да се видят годините назад, да имаме една наистина реална доходност, истинска, от декар. А не да покажем и ни 50 лева и да се чудим после защо нямаме подпомагане. Това искам да кажа и може би е важно да се разбере от колегите. Добре, а иначе, понеже отбелязахте, че е важно продуктовото подпомагане, т.е. обвързаната подкрепа, да кажа, че за нас притеснителното беше да чуем, че Германия е против на обвързаната подкрепа. Доста от старите страни членки са против. Именно заради това, което вие попитахте, дали се изкривява пазара. Да, включително и в тези страни земеделските производители произвеждат това, което се подпомага. И се изкривява пазара. Затова са против.
Но аз считам, че ние можем да намерим съмишленици. Хубаво е, че разбрахме, че имаме такива в лицето на някои страни членки. Ще проведем разговори. И аз мисля, че за нас като държава е важно да продължи обвързаната подкрепа, защото тя, както казах, дава резултати. Вижда се, че се увеличава производство, особено при, при зеленчуците, особено при етерично-маслените. Хубаво е това да се запази. Да, може би е хубаво да се направи анализ, да се види точно кои продукти, точно, а не да се каже всичко общо плодове и зеленчуци и да се чудим и ни плодове от сорта на смокини, добре ли са, важни ли са за България или не са. Хубаво да се направи един добър дебат, а не в последствие да отпадат, както сега се случи. Отпада едно, второ, трето, хората се насочват в нещо, разчитат. Да, но тази гъвкавост пък от друга страна регулира това изкривяване, което се получава. Така че от друга страна има позитивен ефект. Поред мен, за мен е важно още от самото начало да се определят конкретни посоки на подпомагането. Било по първи, било по втори стълб, т.е. да върват паралелно, да са в едни и същи продукти да бъде насочено подпомагането и да решим ние като държава кои точно плодове, кои точно зеленчуци са ни важни, кои точно етерично масло. И да не излизаме с разни списъци за изключване на едни култури по никое време. Обаче, кажете ми, вие сте така експерти, не е ли все пак обвързаното подпомагане вече история на Европейския съюз и те ще се съгласат ли към този вид подпомагане чрез директните плащания, обвързаното подпомагане? Дали ще се съгласят? Не са ли те един път отречени вече в Европейския съюз? По линия на млякото. Не само по линия. Те бяха отречени в 2000-та година, още когато се въведе единното плащане на площ, именно заради изкривяването на пазара. Но виждаме, че вече в следващия програмен период, през един програмен период, отново бяха включени. Защото пък какво се случва? Както у нас, така и в цяла Европа, всички се насочват там, където има най-голям ефект от плащанията на площ. Къде има най-голям ефект от плащанията на площ? В зърнопроизводството. Защо се случи тази промяна и това намаляне в пъти на площите на зеленчуците? Защо? Защото под единната ставка в единия случай покрива около една трета от разхода, а в другия случай покрива една десета от разхода. Една стотна някога. Затова по същата логика се отива в тази посока и никой не може да обвинява производителите защо правят това. Да, защото там е по-големия ефект. Бизнесът гони по-голям ефект и ние в никакъв случай не бива да обвиняваме производителите. Добре, какво е по-големия ефект? Да се прилага обвързаното подпомагане и да отпадне, примерно, на площ? Или комбинация между двете? И защо да остане и на площ подпомагането, след като сега, естествено, моето изказване няма някаква представителност като проучване, но много от зърнопроизводителите казват, ние сме съгласни да отпаднат директните плащания, при положение, че в целия Европейския съюз отпаднат. Защо сме се вкопчили в тия директни плащания на площ? Защото носят някаква гаранция за някакъв приход. Ама този приход се изяжда от по-високи прихода ренти. Прихода, за съжаление, се изяжда точно от пазара на земята. От по-висока цена на земята. Точно тогава така. Защо? Вижте, ние не сме се хванали в това. Ние считаме, че вече има практика, има опит. Ама това не може да бъде аргумент, че има опит. Напротив, аргумент е, защото вие знаете какви проблеми имахме 2007-2008, когато почнаха плащанията на площ. И виждаме, че вече сме ги забравили. Виждаме колко по-добре върват нещата сега и колко по-спокойно хората си получават субсидиите. Страхувате ли се от новото? Всички се страхуват от новото. Да. Естествено, така е. Особено новото, когато това е непознато. Това не е отричате администриране. Да. Директните плащания. Пак казвам, натрупания опит от страна на производителите, от страна на администрацията е много важен
И не случайно ние казваме, че това е добре да се запази, за да може да се продължи по-гладко във времето. Една рязка промяна, разбирате с какво е свързано. Това, което преди малко говорихме за американския модел. Как и по какъв начин ще го въведем? С тези постоянни смени в администрацията, с тази несигурност и с това, което се случва. Как ще го направим? Настоящата програма и настоящия програмен период са го въвеждали 8 правителства. Ами да. Точно така. 8 правителства. Добре, тогава тези нестабилни условия. Двамата ви. Съгласихте се, безспорно няма как да не се съгласите, че се деформира пазара следствие на директните плащания. Коректив може ли да се намери смислен, така че да останат директните плащания, но да се избегнат пък негативните действия на директните плащания? Кой е коректива? Обвързаното подпомагане ли? Вероятно. Обвързаното подпомагане, комбинацията, за която говорим, директно плащане и обвързано подпомагане, аз мисля, че е добър вариант. Мисля, че е добър вариант американския модел, но много е важно да се замислим, бихме ли могли да го приложим у нас. И как, и какво ще ни коства това. И как ще се отрази. Сега ние виждаме, че Европа прилага американските модели сравнително 7-8, приблизително 7-8 години след като те вече са въведени в Америка. Mm-hmm. Там работи добре. Поне аз така мисля, така казват хората. Нали, срещал съм се и там с браншовите организации, с земеделските производители. Казват, да, това работи добре при нас. Ще работи ли обаче при нас добре? Това, което казах преди малко, ще успеем ли да го направим? И защо, защо да не продължим нещо, в което вече имаме опит? Кратко прекъсване следва за реклами, след което продължаваме и ще зададем този въпрос. Защо да не продължи по този начин? Мощни, бързи, надежни, многофункционални. Това са телескопичните манипулатори CAD, предлагани от Eltrac, оторизиран дилър на Caterpillar за България. Комфортни, с надежден двигател, висока маневреност и товарочувствителна хидравлика, те винаги ще ви помагат да работите с усмивка. И още, невероятно маневрени и стабилни мини-колесни и верижни челни товарачи Caterpillar. Доказано най-добрата инвестиция. Аз избрах Caterpillar. Земеделието е денонощен труд и много грижи. Затова подарете си една голяма доза спокойствие и повече печалба. Най-успешните фермери вече знаят как с продуктите на Ариста. Агрохимикали и биопродукти, разработени с грижа за вашите растения, пестициди, биостимуланти, растежни регулатори, умокрители и прилепители. Богата гама за богата реколта. Ариста – гаранция за високо качество и добив. Абонирайте се за списание Агрокомпас чрез сайта на изданието, за да получавате всеки месец 96 страници с богато разнообразие от актуална информация за земеделие. Ако желаете да четете електронното издание на списанието, е необходимо да изпратите SMS на номер 2225 на цена 2 лева и 40 стотинки с ДДС за всички мобилни оператори. Агрокомпас – вярната посока за вашия агробизнес. Когато нашият бизнес се вдъхновява от грижата за вашия успех, тогава се ражда партньорството. Когато създадем помежду си доверие, смело можем да градим заедно нашите бъдещи планове. Opticom – безотказна техника за силен старт на работещите идеи в животновътството. Opticom – защото наш приоритет са вашите грижи. Нека ги решим по най-добрия начин. Opticom – 25 години заедно с вас. Предаването «Зоологика» водещият Мирослав Павлов ни показва местни, автохтонни, редки и екзотични породи животни, отглеждани у нас. И още,
как хобито стъпка по стъпка се превръща в печеливш бизнес, защото най-щастливите хора са тези, чието бизнес е не просто работа, а хоби. За фолклора и традициите, за песните и танците, за спомените и мечтите, за живота и магията в българското село ви разказвам в предаването «От корените» по AgroTV. От първо лице. Нещата такива, каквито са. Без цензура, събитията на деня. Без излишен популизъм. Гласът на фермерите и силните на деня. Тук и сега единствено в От първо лице с Диана Александрова. Започваме с това, че около една трета от бюджета на Европейския съюз отива за директни плащания. Аз предполагам, че страната, която наред с Англия излезе от Европейския съюз, е Холандия, и ритаха много срещу така разхищение на европейски средства, в смисъл, че търсения ефект го няма. От тази гледна точка, смятате ли, че ще имате съмисленици за оставане на директните субсидии? И още един въпрос, ако искате да ви задам. Не безизвестния Алан Матюс, от който сигурно ви настръхва косата, американец, той е в Дъблин, нали, агроекономист, който пък предлага на всичкото отгоре да има един стълб, да няма два стълба, и тогава става па съвсем с краката нагоре всичко. Слушаме. Да, действително с доста авангардни предложения прави господин Да, точно авангардни. Да. Не знаем доколко Европейския парламент ще ги вземе предвид. Надяваме се да им обърне особено внимание. Така или иначе, ясно е, че за следващата многогодишна финансова рамка ще има много по-малко средства. Има противници. Ясно ли е това? Да, ще има, защото вие имате изключване на вноската, която идва от Великобритания. Така. При всички положения ще имаме по-малко пари за общата стопанска политика също. Неформално ние знаем, че Франция и Румъния съвпадат в позициите си по отношение на оставането на директните плащания, запазването им, но включване и добавяне на условието за обвързано минимално производство. Обвързано производство, т.е. произвеждате минимално количество и тогава получавате директни плащания. За другите държави членки, разбира се, тепърва ще се информираме официално за техните позиции в момента, в който Европейската комисия излезе с конкретни насоки. Да, и това, което и ние чухме от всички срещи, които направихме, е, че трудно ще бъде запазването на бюджета. Ще има доста противници, особено в лицето на организации от други сектори, зелени, еколози и така нататък. Най-вероятно ще се въведе обвързване с резултатите, както по отношение на добиви, така по отношение на опазване на околна среда и всички онези цели, които се залагат в ОСП, т.е. с резултати, а не просто с някакви виртуални цели. Честно казано, ние не сме си коментирали с колегите тук, но аз мисля, че обвързване в някаква степен с резултатите, т.е. с добиви, не е никак зле. Не е зле. Не е зле. Да. Това може би ще изключи тези мними земеделски производители, за които си говорим от години, така, които са само в приходната част по линия на субсидиите. Други разходи и приходи от продукция не се наблюдават. Това е добре и според мен мисля, че ще бъдем единодушни, че ако трябва ни да говорим в един глас, бихме се съгласили с едно такова обвързване с резултатите. Аз съм го казвал и друг път и по много други поводи, че не обвързване на получаването на пари с това какво ще получиш на финала като продукция, омързеливе хората.
И в бранша влизат хора, които не очакват да правят бизнес, да получат продукция, а просто очакват да получат субсидии. И когато сме говорили в годините за това, примерно да се въведе изискване при получаване на средства за пасища, да има животни и така нататък, с една такава мярка, която да се въведе на национално и на европейско ниво, всичките тези проблеми ще отпаднат. Да, като ви слушам, значи има достатъчно така надеждни корективи, които могат да се въведат, за да се премахнат изкривяванията при директните плащания. И порочните практики. Да. Те не са порочни, защото са регламентирани. Порочни са, защото накрая нямаш нищо като резултат, както каза. И другото, което господин Тодоров каза, и отдавна вече се чуват такива гласове от учени, икономисти, които казват, че обвързаното подпомагане не трябва да се дава за всички култури, но това трябва да бъде ясно още в началото на програмния период, без да се създава после непредвидима среда за бизнеса, като се правят промени, разни списъци за изключване на някои култури, за които пък, видите ли, са направени огромни инвестиции. Нали така? Да. Сега, много ми е интересно да ми разшифровате нещо. Едно предложение. Средствата от Европейския финансов пакет за земеделие да се разпределят, забележете, според степента, в която съответната държава допринася за европейската добавена стойност. Ако така, както аз го разбирам, е, значи ние сигурно сме на опашката по количество разпределени субсидии към държавата. Защото господин Грудев в началото на периода, сегашния говори, не е важно колко, важното е каква добавена стойност, важното е да не правите кухи проекти, да има добавена стойност. Аз се съмнявам, вие по-добре знаете от мене, че това вероятно още не става. И ако се направи един анализ, именно за да се приеме или отхвърли това, ние май нямаме никаква сметка. Нещо повече, става драма това голяма. Това звучи много страшно, нали? И изключително дискриминационно. Защо само дискриминационно? Така, само така може да се определи. Защото ние говорим стадиони за пет баби, които не можем да поддържаме и харчим пари. Каква принадена стойност? Ние говорим за изравняване на скоростите на изоставащите страни членки с тези, които са на запад. Така, добри да бъдат тия страни, да не правят, да не са разсипници на европейски пари. Да ни изключат ние, които сме все пак на опашката. В това отношение. Реално, нали, това е идеята на Европейския съюз, европейска солидарност. Точно. Що за солидарност е това да дадеш, нали, подпомагане в размера, в който заслужава съответната държава, грубо казване. Като говорите за европейска солидарност, в такъв случай по-добре да си ползваме вноската от Европейския съюз, да си подпомагаме нашия бизнес, а не да вие виждате, че отива в общ бюджет, който разпределят силните държави. Точно липсата на солидарност ги изкара от Европейския съюз. Виждате, че Холандия и други страни въобще не ги интересува солидарност и те си гледат собствените интереси. Виждате, дори ако излезем от земеделската политика, в момента онова, което се случва в света, говори за пълно разрушение на принципа за солидарност. Това като че ли става дори смешно в днешно време се говори. Тоест, тоягата играе яко. Ние не трябва да се съгласяваме с това предложение. Ние обаче в същото време трябва да направим онова, за което Грудев говори. Но то, за да стане, няма само с призиви да стане. Вижте сега, то не трябва само да се говори. Защото аз не знам, нали, точно какво цитирате от страна на господин Грудев. Това е политическото ръководство на министерството. То трябва да прави политиката. И когато правихме работни групи и се пишеше мярка 4.2 за преработка на земеделските продукти, ние предложихме приоритет да имат продуктите, от които имаме излишъци в държавата. Това е зърно производство, т.е. зърното. И тогава предложихме, независимо, че в 4.1 приоритета са плодове, зеленчуци и животновъдство,
в 4.2 да дадем приоритет на преработката на зърно. Но ще стане ли това? Защото ние трябва да добавим стойност към това зърно, именно, а да не го изнасяме в суров вид, във вид на суровина за други държави, които го преработват, после ни го връщат бисквити. Чудесен пример. Чудесен пример, само дето това не са чу. Нито от първото, нито от второто, нито от третото, нито от четвърто, нито от петото правителство, които правиха програмата. И когато вие цитирате господин Груев, това е много хубаво, много чудесно, само дето то трябва да се въвеждат тези работи. А не, аз си говорим и оня ден, когато имаше работна група за същата тази мярка 4.2, пак влизаме в спорове и ни се налага браншовите организации от земеделието да защитаваме нашите производители, така че да не са изключени съвсем от добавянето на стойност. Производителите, които да произвеждат суровина българска, няма нужда вие тая суровина да я носите, да я внасяте. Да я купувате от Македония, да, например. Импортирате, да, от други страни. Но и се налага в един глас да спорим с цялата работна група, че трябва да се направи така, че да се даде достатъчно възможност на тези земеделски производители да добавят стойност, именно да правят предприятия за преработка, преработка на собствената суровина и на собствената земеделска продукция. И като имате предвид, че от зърнопроизводството могат над 1000 крайни продукти да се произведат. От това, което чувам, мога да направя заключението, не знам дали съм права, че тия така повици от господин Грудев, обращения, не правете кухи проекти, няма никакъв смисъл, щом няма критерии, които да озаптяват така наречените кухи проекти, в които се разхищават европейски средства и не носят добавена стойност. Ако ние това не го коригираме и ако, дай Боже, да не се въведе това, което аз цитирам, ние просто загиваме с бюджета, който ще ни бъде отделен. Значи, те са два различни въпроса. Кухите проекти са един проблем. Критериите и за това на кого се дава предимство е съвсем друг проблем. Кухите проекти са проблем на администрацията на фонд земеделие, които именно трябва да контролират, да текущ, проверяват. Ефективен контрол. Да, регулярния контрол по време на мониторинга. Ама няма критерии, по които да определиш един проект кух ли е, не е ли кух? Не, не, няма да, как да определиш един проект. Ти не можеш предварително да го изнеш. Кух проект. Кух проект означава да се направят ини огромни примерно силози и да се сложи една мелничка за брашно и да кажем, аз правя мелница. Е, това е кух проект. Или да направиш силози за кориандър, защото е в приоритетен сектор и да кажеш, че правиш фураж, нали, от този кориандър или пък фураж от тикви. Нали? Е, това са кухи проекти. Ако не ви е ясно, какво са кухи проекти. И някои се виждат от самото начало, някои обаче няма как да се видят от самото начало. Не могат да се идентифицират. Освен това, и онези, които се виждат, ако се вписват и отговарят изцяло на наредбата, е много трудно фонд земеделие да ги откаже. Трябва да ги одобри, да им се плати и после да ги проверява, евентуално да ги хване в издънка, грубо казано, и тогава да си чакаме да се върнат тези пари, евентуално се разпределят към хора, които искат да направят нещо реално. Така че и от наша страна не е правилно само да си говорим. Нали, трябва да се спре това, трябва да спре това. Нали, трябва да се дават реални, адекватни предложения. Да, проекти. И тъй като, както започнахме вече, работата предстои по ОСП след 2020, но вече е започнала. Тази правителствена криза в момента, дали ще даде някакво отражение върху тази изключително важна тема, защото да не стане накрая, че ние трябва да изпълняваме набелязани правила, които обслужват чужди интереси, а не българските. Тоест, фатално ли е това, че в момента нямаме де-факто правителство, което да работи по-дългосрочно, което евентуално да коригира и да събира мненията на различните неправителствени организации? Значи то не е фатално, защото дебатът тепърва се отваря и тепърва започваме да говорим. Ама 2017-та, като излезе бюджета, въпросът е, целите обаче трябва да се набележат. Да излезем от тая криза по-скоро. Тоест, да, вие продължавате усилено да работите, независимо, че няма правителство, да помогнете после, както господин Тодоров казва. Ние не критикуваме, искаме да помагаме. Значи аз с това почнах, че за нас е важно в неправителствено ниво да имаме консенсус, да имаме разговори, да отстояваме съответни интереси.
А кой ще бъде на стола на, нали, в министерството и какво ще бъде политическото ръководство, не бива в такава степен да ни интересува по отношение на нашата работа. Иначе е важно, естествено. Mm-hmm. Важно е да не се сменят често преговарящите, т.е. в лицето на министри и замминистри. И е важно тези хора, които и да са те, да се съобразяват с мнението на бранша. Това е нашата цел. Точно така. И за да може и министерството да работи също добре. Питаме ви, защото имахме така тъжния опит от програмата за развитие на селските райони. Последния момент се внесе 4 правителства или колко е правиха? 5. Да, даже 5. Да не стане и сега така и наистина да трябва да обслужваме щем-нещем чужди интереси, а нашите да не се чуят. Най-лошото при временни правителства, извинявай, че те прекъснах, при временни правителства е това, че когато дойде някой, има съвсем нов човек, съвсем нови хора в политическото ръководство, те много обичат да се харесат на Брюксел. Така, да. Знаеки, че са временно, знаеки, че после може да имат шанс да се развият и в брюкселската администрация. Обичат да се харесват, това винаги пречи на нашата държава. Когато политиците искат да се харесат на Брюксел, това винаги е в ущърб на държавата. И затова на база на това, което имаме като опит, считам, че не е много удачно. И дай Боже да имаме временно правителство от някои вече познати лица или вече хора, които са били на ръководни постове, за да не се случва едно такова. Нали, и такъв популизъм. Ние знаем в едно служебно правителство как се правеше стратегия за развитие на земеделието до 2020. Да, прощават тези, които в това студио, и тя които събира прах сега. Са участвали в нея и са си губили времето, грубо казано, и с извинение ми, да. Нали, едно временно правителство прави стратегия до 2020. Нали, дано няма и такива неща, иначе другото, ние поне имаме някакви лостове, успяваме за сега с колегите. Обнадеждаващо е, че асоциациите, неправителствените организации вече работят и то усилено работят за това как ще изглежда новата ОСП след 2020. Но все пак дано да умеете и да контролирате правителството или правителствата следващите, за да не си позволяват онова, за което господин Тодоров говори. Желая ви успех. Благодаря ви за това участие. Благодаря. Благодаря.